Здравейте, аз съм Ребелкан и днес ще игра на World of Warcraft и днес съм вдигнал ето този герой почти 20 левел, така че да избегна скучното и дали тук, освен долната част там не ти дава нищо, така че да започвам с героя. Надявам се да го развием. Така да поизчакаме да заради. Както видяхте, имам интро и аутро отново, така че бяха ми се изтрили на някакъв карти. Мисля, че 6 стати, аз ги намерих някъде в една папка, докато търсих и си ги намерих и вече имам интро и аутро отново. Така. Какво трябва да правя? Да, сега трябва да вършна и така. Добре, аз ще се върна, когато стигна там. Дали ще се видим след една секунда. Добре хора, отново съм от тук и тази сграда, дето видите тук, това е една къде трябва да отида. Ще ви кажа една информация. Ще направя нещо като стрим, когато имам, на 18 рожден ден, но няма да е на живо, ще бъде... Ще се опитам да е на живо. Но ако стане, ще направим последния начин. Ще снимам, така, дали на живо. И моля ви, ако знаете как, докато снимам, докато се прехвърлям в друга игра, без да спирам клипа с Fraps, кое копче трябва да натисна, че да го спра на пауза. И така да се премествам в друга игра. И така и всичко да стане един епизод. Вместо на всяка игра да прави един епизод, примерно Minecraft 40 минути, League of Legends 20 минути примерно, или пък и Warcraft сигурно там няколко левела, което ще е отново 20 минути. И много разбъркано ще стане 3 епизода стрим, който това е ужасно, затова по-добре кажете с кое копче се спира на пауза с Fraps. Ако няма ми предложете някаква програма за снимане, освен Camtasia. Защото Camtasia ми лагва, докато снимам. Ужасно много. Само някои игри ще мога да снимам с Camtasia, които не лагват чак толкова. И за Impossible Quiz ще продължа след няколко епизода сигурно. Още няколко епизода трябва да минат, за да продължа. Даже може да следващия епизод да е на Impossible Quiz, но аз малко съм позабравил там въпросите, така че си ги припомням. Някои неща ги помня, да ама някои. Добре, сега къде да отидем? Мисля, че беше Mulgore. Няма момент. Къде беше оня? Някъде да се ходи хора. Мисля, че беше тук или тук. Едно от тези двете. Айде да предположим, че е Mulgore. Всъщност, това няма да е епизод на Warcraft. Всъщност, това ще кажа само. Така малко вдигнах един левел и да ви кажа информация за клипа, за това. Какво ще стане на стрима, така информация. Това беше за клипа. Просто беше съобщение. Такова е просто информативен клип. Без да играя. Само един левел си вдигна. И добре. Ще видим в следващия епизод. Дано ви е харесал клипа. Аз бях Ребелкан. Да. И до скоро.